Здравейте! Добре дошли отново в ефира на Дечко БГ. Аз съм доктор Анелия Хариева, педиатър в медицински център Майчин дом, Варна. Темата на днешната лекция е ангина. И по-конкретно ще обърна внимание на вирусните ангини. Какво ме накара да се спра на това толкова банално заболяване? Причините са няколко. На първо място, това е значимостта на това заболяване в детска възраст, поради сериозността на осложненията, които могат да настъпят. На второ място, това е често изписваните антибиотици за лечение на вирусна ангина по повод и без повод. И не на последно място, изненадата, която виждам понякога в очите на родителите на моите пациенти, когато им съобщя, че ангината на тяхното дете няма да бъде лекувана с антибиотици. И така, какво представлява ангината? Ангината е името, което е придобило гражданственост на заболяването тонзилит. Тонзилита е възпаление на тонзилиците или известните в обществото сливици. Какво представляват тонзилите? Те са лимфоиден орган, който е разположен във вътрешността на устната кухина, между предните и задни небни дъги. Ще говоря конкретно за тонзилите, които се наричат небни тонзили. Те са част от един лимфоиден пръстен, наречен лимфоиден пръстен на Валдайер. В този пръстен са включени общо 7 тонзили, но най-често и най-видимо се възпаляват небните тонзили. Каква е тяхната функция? Функцията им е да осъществят контролиран и защитен контакт на организма с патогените и антигените на околната среда. Ще ви обърна внимание, че децата при раждането си имат много манички тонзили. Т.е. реално те не съществуват визуално в тяхната устна кухина. В процеса на тяхното развитие, при всяка среща с патогени и антигени, те увеличават своя размер. Постепенно достигат крайния си размер до 18 годишна възраст, когато завършва и развитието на детският организъм. Защо ви споменавам това? Защото съм срещала в практиката диагноза на бебе на един месец ангина, което е меко казано малко вероятно. И така, какви могат да бъдат ангините? Най-общо казано, остри и хронични. Това е едната класификация. Като съответно, острите ангини могат да бъдат катарални, гнойни, гнойно-некротични. И в зависимост от причинителя, ангините се разделят на бактериални и на вирусни ангини. Ще обърна внимание на вирусните ангини. Те се причиняват от множество вируси. Част от тях са парагрипния вирус, синцитиалния вирус, аденовирусите, коксаки вируси, един по-особен вирус, вирусът на Епштайн-Бар и множество други. Всеизвестно е, че в обществото 90% от инфекциите са вирусни. Също касае и ангините. Оттам и следствието, че по-голямата част от ангините в детска възраст са вирусни. Как протича една вирусна ангина? Най-често е катарална, т.е. сливиците на детенцето ще бъдат оголемени, леко зачервени. Обикновено има локална болка. Децата, които могат да съобщят, казват, че им драска на гърлото или че гърлото ги боли. Децата, които не могат да контактуват все още, т.е. не могат да говорят, обикновено
отказват да се хранят. Това е един от признаците, който ни кара да мислиме за проблем в гърлото. Ангината протича с много висока температура, отпадналост, оголемени шийни лимфни възли. Много често срещано е главоболието, гаденето, повръщането, както и коремната болка. Това са симптоми, които понякога водят към погрешна диагноза. Други по-особени симптоми са обрив. При определени вирусни инфекции може да има обрив, както и увеличените и болезнени лимфни възли. При ангината, включително и при вирусната, ако се лекува неправилно, могат да настъпят някои осложнения, като абцес при добавяне на вторична бактериална инфекция, отит на средното ухо, остър гломерулонефрит, отток на ларинкса и други осложнения, които не са предмет на днешният разговор. Как се поставя диагнозата ангина? Тя не е проблем дори за начинаещ лекар. Сливиците са разположени така, че огледът им е достатъчно лесен и дори не специалист може да види кога те са оголемени за червени. Какво е по-специфичното? Как да разберете дали ангината, която има вашето етенце, е вирусна или бактериална? И как би трябвало да я лекувате? Това, че сливиците са оголемени, не означава, че трябва да отидете в аптеката и да вземете първият антибиотик, за който сте чували, че е полезен за лечение на ангината. Диагнозата все пак трябва да се постави от лекар. И така, освен визуалния преглед, има и някои параклинични изследвания, които диференцират дали една ангина е катарална, т.е. бактериална или е вирусна. И тези изследвания са кръвната картина, утайката и един всъщност не нов показател, но по-малко използван в практиката, наречен цереактивен протеин. Цереактивният протеин е особен вид белтък, който циркулира в кръвта и който изключително бързо реагира при наслагване на бактериална инфекция, при дори да са се увеличили левкоцитите или утайката. Тоест, при съмнение за типа на ангината, бихте могли да направите това изследване на вашето детенце. То се изработва в повечето случаи с периферна кръв. И така, в зависимост от показателите е ясно дали ангината е вирусна или бактериална. Как ще се лекува вашето детенце при вирусна ангина? Лечението е основно симптоматично. Трябва да се осигури покой на детето, течнокашева храна, която трябва да е на стайна температура. Битува схващането, че при ангина храната трябва да е гореща. Това не е вярно. Горещата храна и горещите течности причиняват допълнително болка на детенцето. Храната трябва да е на стайна температура, достатъчно мека, за да може да мине безболезнено през увеличените сливици. Много често за лечението на ангини в последно време се използват хомеопатични средства. Те са изключително показани при вирусните ангини. И вече кога трябва да се включи антибиотик, преценява лекаря. Да, вярно е, че при някои вирусни ангини може да се включи, но това се случва, когато вирусната ангина се осложни допълнително с бактериална инфекция. И в тази лекция искам да обърна на някои по-особени вирусни ангини. Едната е изключително често срещана, така наречената херпангина, която протича с везикулки по непцето и по самите сливици. Много често такива везикули или мехурчета има и около устата и по крайниците. Много често може да се обърка с
шарка, но ако имате притеснения, най-добре се консултирайте с лекар. Тази ангина изисква симптоматично лечение с противовирусни препарати и хигиенно-диетични мерки. Често срещани също са и така наречените аденовирозни ангини. Обикновено те протичат съпроводени с конюнктивит. В тези случаи може да използвате антибиотик за локално лечение на конюнктивита. И една много особена ангина, всъщност ангината е част от симптомите на това заболяване и е един от първите признаци, по които ние поставяме диагнозата. Обръщам внимание на нея, защото се среща достатъчно често и една от вирусните ангини, която задължително изисква антибиотично лечение. Това е така наречената инфекциозна мононуклеоза. Причинява се от вирусът на Епщайн-Бар, който предизвиква специфични промени в един вид кръвни клетки, наречени моноцити. Нейното начало е винаги с висока температура, ангина и подути шийни лимфни възли. Много често тази ангина може да се обърка с гнойна. Налепа е много голям, мръсен, сивкав. Лечението на тази ангина изисква, освен симптоматичните средства, и така нареченият антибиотичен чадър. Всъщност наложително е изписването на антибиотик заради осложненията, които настъпват при неадекватно лечение и поради честото засягане на големи вътрешни органи, като черен дроб и слезка. И така, надявам се да съм отговорила на въпросите ви защо и кога трябва да се използват антибиотици при вирусните ангини и какво трябва да бъде тяхното лечение. В края на лекцията искам да обърна внимание на един факт. Не използвайте аспирин за лечението на деца под 16 години. Тъй като вирусните ангини се лекуват с симптоматични и загряващи, много често не, но достатъчно често родителите са посягали към аспирина, а той е много вреден за децата под 16 годишна възраст. Първо и на второ място, при ангина следвайте съветите на лекуващият лекар и не се самолекувайте. Благодаря ви за вниманието. Хубава седмица!